Klasik Radyo. Министърът на икономиката Емил Караниколов в студиото на седмицата. Здравейте! Здравейте на вас, вашите слушатели и вашите зрители. Да, на интернет сайта на darikradio.bg и на фейсбук страниците на Дарик Радио и седмицата. Какъв ефект от търговската война между Съединените американски щати и Европейския съюз очаквате за България? Нека да не говорим тук за конкретна държава членка, тъй като, както знаете, на 1 юни президента Тръмп наложи митат за стоманата и алуминия. Съответно, на 14 юни всички държави членки подкрепиха ребалансиращите мерки по това отношение. От тук нататък лично за мене, и не само за мене, а мисля, че за бизнеса, и за американския, този в Съединените американски щати, и за този в Европа, най-добре е страните да седнат и да намерят решение по всички теми. България изнася ли стомана, алуминий за Съединените американски щати? Директно не, но все пак знаете, автомобилния клъстър, има такива елементи, които се вкарват в автомобили, които се изнасят. Тоест, то не е само за стомана и за такива... Като казвате автомобили, не е ли прав Тръмп? 2,5% мито за европейските коли в Съединените щати и 10% за американските коли в Европейския съюз. Ако вземем за база една кола, че струва 20 000 евро, разликата е 1500 евро. По-скъпо се продават американските коли в Европа, отколкото европейските в Съединените щати. Естествено е да се дразни американския президент от това. Вижте, България все още е председател на съвета на Европейския съюз и всяко едно изявление на един министър, особено такъв, който отговаря за търговията, конкурентоспособността, води съветите, се приема за институционално изявление. Това, което мога да кажа, че и двете страни със сигурност имат своите права и затова за бизнеса най-добре е да седнем и ние да говорим по тези теми. Да, и едната страна има своите права, и другите. Не, понеже ние в България чуваме европейската гледна точка, в която Тръмп изглежда лошия, но някак си без фактите. А когато се изброят, изглежда, че Европейския съюз сложил на дънките и на бърба на мито в отговор на алуминия, но... Началото на историята е това, което преди малко Вие ви казвам. Вие самия сте доказателство, че българите не чуват само едната страна. Това, което казахте, е и правилна позиция. Но трябва да седнеме, защото най-неприятно ще бъде за бизнеса и за гражданите да продължи. Сега да има ребалансиращи или някакви ответни мерки от американската страна, след това ребалансиращи мерки от Европейския съюз, трябва да се седне на масата. Ние сме партньори и това не трябва да се седне. Тази маса ще се сяда ли до края на българското председателство, това следващата седмица? Следващата седмица няма да е. При австрийците, при австрийците ще се сяда. Въпросът е да се седне. Най-важното е да се седне на масата. И още един път казвам, и двете страни вероятно са и прави, вероятно и не са прави по някои теми. Но това става в един диалог, като приятели, като партньори, а не трябва да се притискаме по този начин. Това е лошо за бизнес. Бизнесът ще страда от това нещо. Какъв напредък имаха търговските преговори с други държави и съюзи в рамките на българското председателство на съвета на Европейския съюз? Когато започваше председателството, ние водихме пак разговор с вас и тогава изброявахме такива търговски преговори с Япония, Австралия, Нова Зеландия, Чили, Мексико, Меркосур, Сингапур, Виетнам. По някои от тези преговори има ли напредък? Разбира се, знаете, споразуменията за свободна търговия бяха приоритет на българското председателство. Това, с което може да се похвалим, е, че също по време на българското председателство, преди около един месец, последния съвет, който се водеше по търговия в Брюксел, се даде мандат на комисията да започне преговорите за подписване на споразумението с Австралия и Нова Зеландия. Имаме график за споразуменията с Сингапур, с Япония и с Меркосур. Тоест, това изключително беше признато от всички държави членки, че България постигнала изключителен успех. Но вие мерите успеха само с напредък. Нямаше начин да се стигне до финални споразумения. Не, много да, процедурите са тежки за 6 месеца. Имайте предвид, че тези процедури върват доста от дълго време. И това, че ние дадахме мандат по време на българското председателство на комисията за подписване на споразумение,
е напредък. От тук нататък съвсем скоро ще има и подписване. А какво се разбираме с тези държави? Нещо подобно на това, това са... което е с щатите, да няма мита, например. При Коистоки се освобождават от мита, обществени поръчки, че могат да участват както европейски, така и от другите страни и в Кой печели повече от такива споразумения? Защото току-що това, което казахте, за да няма мита, примерно за австралийски стоки или австралийски фирми да участват в обществени поръчки в Европа, Тръмп би казал не. Защо? Вижте, едно споразумение за свободна търговия трябва да защитава интересите и да дава права и на двете страни. Това е най-важното. Ако това не постигнеме, това ще е извиване на ръце. В случая това, което мога да кажа за Европейския съюз, че в дългосрочен план само споразумението с Австралия и Нова Зеландия се очаква ръст на износа с 30%. Въпросът е вноса от там колко ще нарасне предвид това, че Европейския съюз е огромен пазар, докато Австралия и Нова Зеландия и като население са по-малко. Това трябва да е техен анализ. Ние гледаме анализа, който е за държавите членки. Но още един път казвам, води се преговори, защото не е била само държавите членки Европейския съюз тази, която да иска определени условия. Другите страни също са постигали и съм сигурен, че вече има решения и те са балансирани за двете. Но според вас вярната политика за Европейския съюз е да освобождава търговията включително с по-малко пазари, а като изключим, например, азиатските, те са по-малки всички останали, с които преговаряме, вместо да се затваря по принципа на Съединените щати сега при Тръмп. Разбира се, че това е по-добре за Европа. Това го иска бизнес. Ама някой ще каже, тук ще си нашия пазар, вместо да си купуват австралийски работи, ще си купуват наши европейски, да се затворим ние, както казва всъщност Тръмп. Обръщам внимание, че тези споразумения не са само за търговия. Те са и за обществени поръчки. Както знаете, в много страни, примерно ще дам пример Бразилия, Меркосур, европейски компании не могат да участват в процедури за обществени поръчки. Вие казвате, че ние много повече, имам предвид ние европейците, много повече участваме в поръчки на такива пазари, като австралийския, южноамериканския, или бихме могли да участваме. Сега ще участваме. Отколкото имат потенциал да дойде една австралийска фирма и да построи магистрала в Европа. Това исках да кажа, че не е само търговия. Има и много други интереси. Сега е актуален проекта за регламент, насочен към подобряване на взаимното признаване на стоки, предлагани на пазара в друга държава, членка на Европейския съюз. Там какъв е акцент? Нали, точно тези дни се водят тия преговори. Да, точно така. До сега някои от стоките, които се предлагаха в една държава членка, не се допускаха или имаше тежести за тяхната търговия в други държави членки. Сега ние изчистваме този механизъм, стига това да не противоречи на обществените интереси в някои от държавите. До сега имаше проблем. Ако да кажем, ние с вас продаваме една стока от две различни държави членки сме, вие продавате вашата, моите са същите характеристики, при мен има тежести по отношение на някакви регламенти. Например, какъв регламент? Някакви изисквания за сертифициране? Разбира се, това са проблемите. Ако българска стока на френския пазар влезе, френската директно влиза без да получи някакви сертификати. Така, сега това трябва да е и за двете страни паралелно. Да няма този проблем, нали? Това е идеята точно. Свободна търговия, движение на стоки. Ема чакайте, нали? Ние години казахме, че няма как да спрем, например, големите западни вериги, защото пазара е свободен, ние не можем да слагаме изисквания, които да ги ограничават. А сега вие казвате, че това си е работило през всички тия години. Ние не ги спирахме, ние правехме нещо друго, което може би не е грешна политика, но може би трябваше да мислиме за нещо друго. Ние казвахме на тези вериги, изберете българското и в тук продавайте повече български стоки. Спомняте ли си го това? Това върви и те всъщност и с това се рекламират и до сега. А защо не казвахме друго? Какво? Защо българските продукти не се изнасят в чужбина? В другите държави членки на Европейския съюз. Не е ли по-добре за нас? Не, то е хубаво да го казваме, но на фона на този регламент, за който сега говорим, който съвсем трябва да отприщи нещата и да няма никакви изисквания, как България ще има изискване, една голяма немска верига да изнася, за да оперира в България, да изнася български продукти и в Германия. Ние не може да правим такива искания, но може да имаме такива политики. Ние се срещаме постоянно с представителите на тези вериги. Трябва да правим кампании. Те да правят промоции на български стоки. За нас е по-добре не да седат в нашите магазини и нашите стоки, а те да излизат, да се рекламират. България има много качествени стоки и услуги, които може да представя. Има ли резултат до сега такова нещо?
това, което аз правя от една година... Че те само за парлама така го правят. Казват, че има някаква българска, но всъщност техния интерес е тяхното население, произвеждайки стоки, да получава предимството от това, че тия стоки се продават из цяла Европа. Е, това, и не мислят особено за българите. Това ще изчисти този регламент. Това, което другото се гласуваше, беше потребителите да имат яснота какво купуват, да няма разлика между потребителите. Тоест, стоката, която се предлага, да пише едно и също име, да има различни характеристики. Това също е недопустимо. Това по отношение на храните беше повод за голям шум. Нали? За това говорим. Не само за шум. Има решения и се доказа, че има такива стоки. Докъде стигна общата индустриална стратегия на Европейския съюз, която беше една от очакваните теми на българското европредседателство? Приеха се заключения. Това, което е най-хубаво и мога да кажа, че австрийската страна, която поема председателство след няколко дена, изрично изяви в точките, които са приоритети за нейното председателство, че тя ще продължи тази тема. Това е изключително важно за Европа. Това може ли дълбочина да влезете малко? Всъщност, каква е стратегията? Но каква стратегия има Европа в индустрията? Значи, идеята е точно такава, да се създават иновативни продукти, които реално да влизат в икономиката, да стават реален продукт. Например, като айфона пред мен. Разбира се, но айфона не е точно европейски продукт. Да, въпросът е, че всички примери, за които се сещам за иновативни продукти, които имат масово приложение, не са европейски. Да, Европа... Ако не изберете айфон, ще изберете Samsung. Например. Да, или други марки. За компютрите пак всичките идват или от Америка, или от Азия. Точно така. А Европа пък дава много пари за иновации по оперативните програми. Някой би казал залудо. Ами не е залудо. Когато точно... почнат хората да си говорят някога с Nokia, например, финландската Nokia. Точно тук това говорим, че... Тези... Цял свят. Американците говорят по Nokia, а не европейците с iPhone. Бих се съгласил, че сме много иновативни. Точно това е целта на... обща индустриална политика. Това, което се произвежда в Европа, да му се дава приоритет на него. На тези иновации да стават реален продукт, който да влезе в икономиката и да има висока добавена стойност. Но, аз не съм чул за обща индустриална стратегия на Съединените американски щати, които си продават айфоните по цял свят. Но Китай имат. Тоест Европа избира китайския модел. Вижте, това, което си казвахме на съветите, е, че Европа изостава. И нашите глобални конкуренти и приятели всъщност много напредват тук. И ние се опитваме с тази политика да въведеме точно този ред, да не изостава Европа, защото категорично това, което казваме, в тази част Европа е изостанала. Нещата малко изглеждат, докато вие си говорите на съветите. Тук е малко вашата вида. Да, американците, Бил Гейтс или Стив Джобс са измисляли нещо в гаражите. Вижте, в Европа също ето космическата програма. Космическите програми, Галилео, Коперник, Егнос, там има много, много развитие. И това са и Европа... Тая седмица вие бяхте на отбелязването на 20 години, на подписването на Бавено манифесто, което дава началото на европейската политика за наземно наблюдение. Това е Коперник. Това е една от най-добрите програми и тя е европейска. Това искам да кажа. Данни, база данни, необятна информация, но те не стигат до гражданите на европейците. Точно това си кажа, говоря. И това съм гледал следа, къде... кой какви ракети изпраща. Пак европейците са най-зле. Верно, ползва се в Гаяна. Обаче руснаците пращат на 3 месеца ракета с по 3 космонавти. Руснаците имат много история в космоса. Да, американците изпращат почти всеки месец. Да довърша вашия въпрос. Все пак трябва да се съобразим, че Европа, това са 28 държави членки. И всяка една има някакъв интерес. Не е лесно никога. Вие казахте... примерно за Австралия и Нова Зеландия. Ами тези разговори се водят от години. Защото всеки казва... Англичаните да е един, кълнепците да друг. Това месо го правим еди къде си, не трябва да го внасяме от там. Тези биогорива ги правим еди къде си, разбирате ли? Не е толкова лесно. Това са 28 държави членки и всеки все пак има някакъв национален интерес. Вие пак биете да подчертая, че това, че през българското председателство е добутано да се тръгва на подписване с Австралия и Нова Зеландия, което на много българи ми изглежда нещо много далечно. Разбира се, голяма далечно, работа. Но успех е. Щом дойдоха страни, които спорят без да казвам имена и ни поздравиха за това, което сме направили, значи наистина сме намерили компромиса те да се съгласат с това споразумение. Авторските права. Също това е една тема, разбира се, и на Министерство на културата. Също постигнахме решението те да бъдат продължени.
И т.е. има много теми България. Най-важното е, че България показа, че може. Значи, ако си кажем честно, преди малко повече от 6 месеца се усещаше нещо, че към България се гледа негативно. Да минат тия 6 месеца. Да минат. В крайна сметка, да последните месеци ние показахме, и това се призна от всички. Тук искам да поздравя всички, които работят в постоянното представителство в Брюксел, от всяко едно министерство. Оказаха се, че това са страхотни експерти, които свършиха огромен обем от работа, и това се признава от всички. Ние вече имаме лицето си в Европа. Това може би е най-ценното от тези 6 месеца европредседателство. Друга голяма тема на нашето председателство беше търсенето на баланс между интересите на различните страни от Съюза в областта на индустрията. На повърхността беше темата за командироването. Сега пак граничен с вашия сектор транспорта. Е, той не е точно в моя сектор по никакъв начин. Не, става дума, че чрез този транспорт се транспортират стоките. България там изрази ясна позиция. Ние подкрепяме нашите превозвачи. Към момента там по тази тема няма решение. Но доколкото ми е, т.е. доколкото стане и публично, всички тук са с общо мнение, че ние не трябва да подкрепим нашите превозвачи. На това от Запада е логично да казват, ама вие нали искате равни във всичко и да е еднакво за цяла Европа, а където вие ни пречите с неравенството си, с това, че плащате по-ниски заплати, по-ниски осигуровки, идват шофьори на нашия пазар и взимат курсовете на френските шофьори. И затова казват, дайте, искате еднакво да е в храните, дайте да е еднакво и в командироването. Тогава дайте да е еднакво и в възнаграждението. Те, вероятно, нямат нищо против България да определи минимална заплата, като във Франция. Е, вероятно, стига да може тук да ги плащат. Трябва да се плащат. А това е проблема. Че все пак има държави в различно финансово състояние. По-късно присъединили се. Не е коректно това решение. А според вас би ли работил друг подход по въпроси, такива свързани с индустрия, транспорт, където западните държави имат голям интерес? България, заедно с Румъния, да блокира всяко решение, докато не бъде формално приета в Шенген, след като отговаря на всички условия. Не трябва да обвързваме едното с другото. Тоест, ние тук не трябва да се извиваме ръцете. Ние сме пълноправни държави, членки, всеки със своите права. Той изглежда, че холандците извиват българските ръце. Седат и викат, не ни харесвате. Ние вадим, че сме направили всичко, което се иска по Шенген. Сега също се случва с еврото. България, впрочем, имате ли информация с подаването на документите? Не, доколкото документ... знам съвсем скоро. Документите, нали, идеята беше уж докато тече председателството. Ето не е приключило в крайна сметка. Има една седмица. Така намеквате, че може да стане друга седмица. Това ще го каже министъра на финансите. Има си процедура. Но и за еврото стои същия въпрос. Ние сега ще подадеме документи. Ние отговаряме на всички критерии, които те са измислили. Нека да си кажем истината. България има повече ползи от влизането в Европейския съюз. Оперативните програми, сигурността, пазар от 500 милиона. Виждате износа, българския износ се увеличава. За тази година предвиждаме увеличаване от 5%. Не трябва да гледаме само... По някой път гледаме само това, те не ни пускат, те не такова. Ами дайте да видим и ползите. Значи ако кажем, че нямаме ползи от Европейския съюз, мисля, че няма да е корект. Аз мислех, че говоря с министър издигнат от групата на Обединените патриоти, които... Вие не сте слушал председателя и господин Сидоров, какво смята за ползите и загубите от Европейско. Успявате ли да го убедите в тия тези сега? Вижте, че България всъщност е на страшна печалба от участието в Съюза. Не съм казал, че е на страшна печалба. Казах, че има полза. Повече ползи, казахте. Ами разбира се, че отколкото недостатъци. Какви са недостатъците? В момента има една тема, която се обсъжда. Примерно говорим за шофьорите, където България има ясна позиция. И тя към момента си стои и няма движение в полза на някоя друга държава и да ощети нашите шофьори. И това трябва да е така. Тук всички политически сили застанаха и казаха, това не трябва да се допуска. Но да не говорим, че нямаме полза. Свободно движение. Вижте, че повечето страни, които не са в Европейския съюз, искат да са там. Това са възможности. Докъде... да не забравя, като казвате тези, които искат. Сега се очаква Македония да получи покана за членство в НАТО, евентуално Европейски съюз. Вие какво мислите по въпроса с името? Как, на кое слагате акцент? На това, че Пиринска Македония е част от Северна Македония или че
както щат да се казват, само и само и те да влязат. Вижте, в тия съюзи. За мен е по-важно да има свързаност. Бизнесът да може да работи свободно в тези. Не е нормално на картата на Европа да има черни дупки. Говоря за държавите, които още не са в Европа, да няма свързаност. Тук това е Европа. Те са били в Европа и те са в Европа. И ще продължат. Името е нещо, което... Някои слагат акцент върху това, че те така могат да имат претенции към Пиринска Македония, че те са държавата Северна Македония, в която всичко северно трябва да влезе. Има споразумения, тези споразумения могат да се допълват, те първо ще започват преговори за влизане в Европейския съюз. Не мисля, че някой ще постави тази тема. Макар че имам един приятел, това като шега да ви кажа, който пък казва, ако те могат да имат тия претенции, тогава може би пък и България може да има претенции към тях, да станат част от България. Ние трябва да имаме претенции, да имаме ни добри отношения като партньори. Нищо друго. Мисля, че отдавна на Балканите трябва да сме си взели урока, че ако имаме конфликти, размирици, не дай си Боже, и войни, това е тежко. Никой не печели от тук. Обединени Балкани би било много интересно, мисля, че е нещо, което не се е получавало или не са ни допускали да го направиме. Ще е изключително интересно и положително за Европа и за нас. От тази страна, нека да не се опитваме да правим конфликт за нещо, което още не е започнало. Македония има своето право. Те имат разговори с гръцката държава, вероятно. Това ние вече трябва Северна Македония да им викаме. Нали? Ами, така... добре. Северна Македония. Нашите съседи, право. Приятели, както искаме да им казваме, те ще си решат как ще се казват. Това си е тяхно право. Докъде е подготовката на форума с Китай 16+1? То всъщност ще станат и гърците. Гърците са като наблюдатели. Нека се още 16+1. Няма да сменяме заглавието на 17+1. Ами не е нужно. Вижте, няма значение какво е заглавието. Тук обаче има едно много голямо. Това ще бъде началото на юли този. Точно така, между 5 и 8. Под другата седмица. Да. Тук много важното е следното нещо. Първо, ясният сигнал към бизнеса, който се, политическия сигнал, който се дава към бизнеса, че тук ще се работи на Балканите за свързаност. Този форум няма да е затворен само по отношение София, Пекин. Нали, идеята е тук са всички държави членки, които влизат в 16+1. Но специално за България доста анализатори, които познават Китай и вероятно с основание, защото китайските инвестиции в България по никакъв начин не са много към момента, казваха, че ние не се и възползваме от тази възможност. Китай са отворени, между другото, китайското икономическо чудо е безспорно. Напротив, с този форум ние ще дадем точен и ясен сигнал. Ще има подписване на изключително много споразумения, меморандуми, договори. Аз само мога да кажа, че вчера имах две срещи с китайски делегации. Идва много сериозна китайска делегация сега между 24 и 27. Ще бъдат подписани наистина изключително сериозни неща. Няма да е една говорилня. Не. Ще има реално подписани неща. Например, нещо, което е договорено. Нещо, което не е подписано, не е договорено. Лека така да кажем. Добре, за какво се води преговори в момента? Много неща. По което е... Дайте ли гледна точка, слушай, много нищо едно и също, дали се случва. Дайте примери. Ще дам пример. До което искаме да стане. В банковия какво искаме да направим с Китай? Споразумения между банки, първото, инфраструктурни проекти, също. Например, ще има споразумения. Нека да не дърпаме дявола за опашката. Наистина, ако искате, веднага след форума, стига да не досаждам, съм готов, споразумение по споразумение ще обсъдиме. Това, което мога да кажа, че вие наистина медиите ще имате пълен достъп и ще чуете наистина интересни неща. Аз бях скоро в Китай, имам някаква представа какво ще се подпише, нещата ще бъдат интересни и ще бъдат положителни за бизнес. Това, което също мога да кажа е, че и вчера имах среща с министърката на туризма госпожа Ангелкова. Оказа се, че Китай са изкарали 100 милиона туристи за миналата година. Не всички са отишли в Европа, но много голям процент. Става дума на световния пазар 100 милиона. Спешно ще изпратим туристическо аташе. Ще мислиме за бранд, който... Къде, в Пекин или... В Шанхай. Шанхай. Ще в Шанхай, тъй като там в момента имаме необходимата база, където той може да поеме, но той ще отговаря. Имах разговори вече с най-голямата държавна туристическа агенция, която изнася туристи, те искат тези срещи, искат да промотират България, искат да предложим бранд,
който могат да чуят китайците. Това, което съм чувал от министър Ангелкова обаче, че проблема на България е, че няма как на такъв пазар като китайския сама да се промотира, че никой китаец няма да се дигне, за да дойде на другия край от него гледна точка казах, на света, че... само за България. Той иска да може от тук да излети със самолет до Скопия, а не примерно 3 часа да пътува с кола. Но това министърката на туризма и нейните колеги от Дунавския регион, Черноморския, вече го договарят. Тоест да идва и да се предлага такъв продукт няколко дена в България, няколко дена в Хърватска, в Сърбия, Северна Македония ли, извинявай? Да, не, че се, добре. Северна Македония, Република. Да се отива. Но има нещо друго. Аз се срещнах с най-голямата всъщност асоциация, която се занимава с туризъм. Китайска държавна 100%. Така. Те това казаха. Ние не познаваме България. Ние искаме да предложим вашия продукт. Ние искаме да ни предложите бранд, примерно дълголетието на българския народ. Как се е постигнало? Храни, минерални води, нали, здравословни храни, климат. Те това и... китайците е много хубава идея, това с дълголетието. Макар, че пък ние не сме най-дълголетни. Сега няма да кажа, че това е идея на китайците. Вчера имах среща с министъра на туризма, тя е мислила, това е между другото наистина много хубава идея, защото те това искат да чуват. Нашата работа е да изпратим туристическо аташе там и той да работи, да представя продукти. Госпожа Ангелко ще се срещне с туристическия бранд. Разбира се, китайците вече не са тези китайци, които си мислиме без пари, само работят, напротив. Там има икономическо чудо, безспорно. Те ще искат добри хотели. Другото е, те на море няма да дойдат. На морето само могат с чадъра да се сливат. Не има това да, разбиране. Да, те искат да разгледат. Те искат да разгледат, те искат забележителност. Те искат био, т.е. селски туризъм, здравословен туризъм. Това търсят. Това трябва да им предлагаме. Да опишем актуалното състояние на българската икономика според актуалните статистически данни, които имате. От началото на годината за първите 3 месеца има 3,6% ръст на брутния вътрешен продукт. Средния за Европа е 2,4%, т.е. ние вървим в момента... Една трета по-добре от Европа. Ами за миналата година бяхме на 12-то място в крайна сметка. С това, което постигнахме. Тази година вървим добре. Прогнозите за износа са ни с увеличение около 5%. Безработицата, разбира се, пада драстично. Но пък крайна сметка, знаете, правителството предприема много мерки. Първо работиме и законодателната власт, за което им благодаря, и изпълнителната за въвеждане на дуалното обучение. Това, разбира се, е дългосрочната мярка, но тя пък е задължителна. Инвестицията в деца е най-важно. Правителството осигури над 400 милиона повече за образование. Другата мярка е това, което бизнесът започна пръв да прави, но ние сега почваме да го въвеждаме и в индустриалната зона, е за тези, които в момента работят. Центрове за преквалификация. Изключително важно. Дигитализацията, иновациите, икономиката така бързо се развива, че трябва кадрите постоянно да се инвестира в тях. Това, което направихме, е също изключително важно с изменението на закона за работните визи и сините карти за специалистите. Тук, може би, сте чули споразуменията с Армения, Молдова и Украина за внос на кадри. Още един път казвам, ние се насочваме към българските малцинства. Това са българи, говорещи нашия език. Вече имаме споразумение с Армения от преди месец и половина. Бизнесът започна да прави заявки по определени сектори. След форума 16+1 имам оговорка с Национални икономически съвет. Те да кажат къде са първите проблеми, с които са се сблъскали, за да може да ги изчистиме. В понеделник тази седмица молдовската държава също одобри това споразумение. Очакваме също това да бъде направено и от Украина. Тоест, защото вече бизнеса, дори чуждия бизнес не говори за корупция. Те говорят за бюрокрация, която знаете какво направихме, за административните тежести, за премахването, въпреки че имаме много още работа, изключително много работа. И другото, за което говорят, е проблема с работната сила. Виждате, че заплатите се увеличават за миналата година с 11%. Да, ние тръгнахме от много нисък праг, това ни е проблема. И трябва да догонваме, това също е така, но квалифицираната работна ръка много бързо, тези, които са образовани, тези, които могат, много бързо ще настигат европейския стандарт. Какво направихте с административната тежест? Значи тук първо най-важното е, че премиера Бойко Борисов през един месец ни се четат доклади кое министерство какво е направило. И вашето какво е направило?
Нашето преразгледа много, аз това съм го казал, знаете, от 187 услуги, които предоставяме, 114 преразгледахме, намалихме таксите за предоставяне на услугите между 10 и 50%, намалихме документи. Те не са толкова фатални тия такси, нали? Защото като кажете 50%, ако таксата е била 100 лева, станала 50%. Ами технично са по 100 лева, да ви кажа честно. Ефекта е между, за определени бизнеси е между 50 и 200 хиляди лева от всичките тия намаления, които направих. Глобално за съответния бизнес. Глобално за бизнес. Uh-huh. Не, таксите ни, знаете ли, всъщност началото констатирахме, административната услуга трябва да покрива разхода само за нея. А ние за това е такса. Така е. Таксата покрива разхода. А когато започнахме проверката, ние установихме, че ние формираме печалба. Вие оставате ни пари. Така. Сега вече във вашето министерство не остават пари. Категорично. Формираме само разхода за услугата. Спестяваме вече време, тъй като не изискаме всичките документи, които до сега се искаха, някои от тях не можах да разбера защо. Сега вече по служебен ред ги искаме, някои от документите са премахнати. То това служебния ред също има недостатъци. От моя опит, като съм гледал, по-добре да ходиш сам да си вземеш бележката А, да я занесеш на мястото Б, отколкото мястото Б да започне да чак да пише на А, а да му прати на Б. Не пречи, ако искаш да го направиш. Въпросът е, че има хора, които не живеят в София. На тях една такова пренасене на бележката им коства 500, 400, 500 км. Нали, но ако човек иска по-бързо да му стане. Вие бързо ли се разбира? Бързо се разбираме. Сега в момента пример е облегчаването, което не е във вашата сфера. Търговския регистър, който по закон иска от градския съд да му прати документите на фондациите и сдруженията, за да ги пререгистрира. Еми, той градския съд няма капацитет да ги праща и всичко се затлачва без вина на търговския регистър. А съответно фондациите и сдруженията стоят ни пререгистрирани. Това ще се оправи с електронното правителство. Аз съм сигурен, че всеки работи. Най-малко, че премиера всеки месец иска от нас информацията и като види, че някой не се справя, бележките са доста сериозни. А за това работиме. Имаме проблеми. Аз имам проблем с статистиката. Какъв? Където изискваме от тези, които участват по оперативните програми, изискваме документи. Колегите казват, ние нямаме начин да ви предоставяме тази. Тази такса обаче струва 14 лева. Ние искаме да става служебно, да не се плаща и ще го направим. Другото, което е ново и което не сте чули, в момента стартирахме в Министерство на икономиката платформа 10 от услугите да бъдат по електронен път. Изключително по електронен път. Какъв тип услуги? Ще ги посочим. Точно не мога да кажа конкретно, но услугите, които се предоставят от Министерство, патентно ведомство, има една услуга, мисля, че Агенция за насърчаване на инвестиции има няколко услуги. Те ще бъдат предоставени по електронен път. Няма да има нужда да ходиш, да се редиш по опашка. Това е бъдещето, нали? Това е част от електронното правителство. Да, от 187 услуги 10 не са много, но е началото. Тоест продължаваме да работим в този процес. Как стоят нещата с инвестициите през тази година? Една от критиките към управляващите е, че независимо от всичко това, което разказвате, инвестициите в България не само не растат. Има примери за намаляване. Защо? Ами нека да започнем от тази година. Първо, още не са излезли. За тази година няма как да имаме информация. За миналата година още крайните не са излезли. Първо, преди 3 месеца бяха, че са с ръст, мисля, че 10%, после излезаха, че са с 2% по-ниски. Нека да видим крайните. Как е? Нека обаче да кажем от началото на годината. От началото на годината имаме сертифицирани 10 проекта за около 600 милиона лева и 1000 работни места. Другото, което е важно, ако обърнахте внимание, интересен е фактът, че много от фирмите вече правят разширяване на производството си. Не бягат. Мултивак, Божурище. Има много... Какво правят мултивак? Опаковъчните. Да, опаковки. Други, които бяха Леони, една чисто нова инвестиция в Плевен. Тук искам да благодаря и на Народното събрание, които по най-бързия начин, за да се случи тази инвестиция и такива инвестиции, ни помогнаха и се измени много бързо закона, така че Леони да не избере една друга съседна на нас държава. Те инвестират в България. Инвестицията е около 60 милиона лева, 2000 работни места в Плевен. Тук вече не говорим само София, Пловдив, Стара Загора, Плевен. Насърчителните мерки, които даваме за региони, в които има по-висока безработица, почват да показват своя резултат. В индустриална зона Божурище има невероятен интерес. Там, знаете,
успяхме да се оправим, започна изграждането на електричество, защото до сега продавахме терени без електричество. Около 20 компании в момента са, и те всичките са в производството, са заявили интерес. Няколко турски компании имат страхотен интерес към Варна, включително заявки. Това са индустриални зони от Турция, които искат да идват в Европа и са избрали България. Тоест, аз считам, че тази година, форума 16+1, където ще чуете наистина много интересни неща, това са неща, които ще дръпнат преките чуждестранни инвестиции в България. А как изглеждат българските инвестиции в България? А защо не и по света? Все пак България смени името на агенцията си, която дълги години беше за чуждестранни инвестиции, и правило. Вече на агенция за инвестиции. Ами за тази година най-голямата инвестиция българска е 300 милиона лева и е свързана, без да казвам имена, е свързана с фармацията. Ама не, казвайте. Биовет е в случая. Никакъв проблем нямат, нали? Сега, ако нещо беше гръмнало там, всички ще кажат. Ако така, хората дадат 300 милиона, никой не казва. Някои от медиите изрично, нали, не иска да не се получава реклама. Благодаря, да. Биовет е, те имат инвестиция за тази година около 300 милиона. Това са, разбира се, интересното е, че имаме инвеститори извън... Говорим в България. В България. Имаме такива извън България. Коя е най-голямата инвестиция напоследък, българска, в чужбина? Доколкото знаме, Хюе Фарма, пак е фармацията. Къде? В Съединените Американски щати генерират обороти около милиард и нещо щатски долара и са осигурили, не че за щатите е много, но 4000 работни места. Регистрирана фирма там. Точно така. Българска собственост. В Турция имаме също такива фирми, свързани с софтуерни продукти и услуги. Тоест България излиза вече. В Германия също има една дори българска фирма закупи немска. Тоест не е само обратния. За много българи съзнанието им е застинало, че всъщност тук при нас идват, нас ни купуват. Не, вижте, нас... българският бизнес работи много сериозно. И излиза вече в чужбина. Износът, което също, може би, вече казах, ще е с очаквания ръст е около 5% за тази година. Какво изнася най-много България? Защото части за електромобилите, машиностроенето, хранително, вкусова промишленост. Че този износ основно се формира от суровини или слабо преработени продукти. Това вярно? Не, вече не. Променят се много нещата. Българският бизнес отдавна разбра това, което се казва, че по-добра печалба ще има... Вместо от... да изнесеш алуминия за щатите, на който сложи имитатор. По-добре Тръп, да го направиш в елемент, на... който да ще се сложи. Да, автомобилния костър върви много. Машиностроенето, електростроенето, хранително-вкусовата промишленост, безспорно. България продължава. Най-много изнасяме за Германия, Италия, Румъния, Гърция, Белгия. Ама стигаме до части. А примерно, сещате ли се за примери за краен продукт? Ами нека да видим форума 16+1. Може би ако говорим за части за автомобили, може би скоро ще имаме и положителен резултат. Въпрос в тази е да част. Направим кола тук. Или пък автобус. Първо. Добре, почвате да подсказвате. България вече има. Автомобилния клъстър, те са два, но нека за единия са около 170 компании. Правиме абсолютно всички елементи за автомобилите. Аз се надявам, така бяхме говорили с клъстъра, че до края на тази година те ще успеят да сглобят цял автомобил от всички елементи и се надявам наистина да успеят да направят това нещо. Надали ще е най-красивия автомобил, но ще е сглобен от всички елементи, които се произвеждат в България, за да покажем, че вече можем. Актуално в състояние на военно-промишления комплекс след турбуленциите, които бяха в началото на мандата ви? Турбуленциите, те бяха за миналата година, тогава оборотите бяха над милиард. Тази година се работи за осигуряване, сговор за държавните дружества. По принцип оборотите в момента паднаха. Това се обяснява с все пак намаляне на конфликтите, което като човек не мога да кажа, че е лошо. Нали? От една страна отговарям за военно... Но като отговорен за военно-промишления комплекс... Така, но... Един патрон за калашник колко струва? 6 цента. Един живот струва ли 6 цента? В крайна сметка обаче ние работим за осигуряване на договори и аз съм сигурен, че до края на годината ще имаме поне същите обороти, каквито и за миналата година. А според вас ще стане ли тази работа България да купи самолети от страна, която се ангажира с производства тук в България, отново в сферата на военната техника? Аз за самолети не мога да говоря, мога да ви кажа, примерно, нашето дружество Авионамс, което ремонтира хеликоптери, има подходящите бази.
Бях в Израел преди около 15-20 дена. Очаквам след форума, тъй като в момента форума 16+1 ще ни е най-важните, очаквам най-голямата израелска компания, която прави дронове и безпилотни самолети. Той премиера Борисов го анонсира това в, при срещата си. Точно с Точно така, очакваме ги на среща, на за да видят нашите производствени мощности, за да започнем да правим дронове и безпилотни самолети. Имайте предвид, че рано или късно и дори военните самолети ще бъдат безпилотни. Лично мое мнение. Защото най-скъпия елемент в един самолет е този, който осигурява сигурността на пилота. Това обаче го прави не толкова аеродинамичен. В крайна сметка, нека да започнем, тъй като нашето дружество не се занимава с самолети, да започнем да правим дронове и безпилотни самолети. Между другото, има някои български компании, които дронове, го правят. Тия дронове, всъщност, каква е връзката с евреите? Те имат технологиите, по които защо трябва да е съвместно, ние не можем да си измислим ние дрона. Не. Много са напред. Тоест, те са много напред, самите евреи с това. Има няколко български компании, които правят. Имаме българска компания, която има в момента заявка от китайска компания, защото направиха малък безпилотен самолет, да направят 16 метров безпилотен самолет. Дайте да не се подценяваме. Въпросът е, че може да се вземе ноу-хау от Израел. Значи те по навигации, просто те го работят от много и се постигнат. Те поставят ли на срещите с вас условието, окей, правиме в вашето предприятие дронове, но вие взимате от нас старите ни F-16? Не. Значи, дайте не обързваме бизнеса и моите срещи с F-16 или с каквото. Не, защото самата България казва, че това е нормално и това иска. Ако ще изсипе едни милиарди за военна техника, да се това да бъде, военните самолети това да бъде обвързано, ако не директно, защото ние F-16 сигурно не мога да направим тук, но да бъде обвързано, ето, примерно с дроновете. То няма нищо лошо въпрос, след като самата България така адресира. Няма да ги дадем, а все пак ще има тръжна процедура, ние да се обвържем с едни преди това и да спечелят. Не. Тук си говоря за Министерство на икономиката, което си направи среща, поиска такава среща, представи производствените мощности на Авионамс, все пак обясни какъв пазар може да има, който през Европа може да се влезе, заинтересувани са от страна на Израел и те имат интерес да дойдат да видят производствените мощности на това дружество. По никакъв начин не се обвърза с никакви самолети. Тук говорим за бизнес. Дронове, безпилотни самолети. И това важи и за всички други преговори във връзка с военната техника. Така, защото вие правилно казвате, то ще има търгове, ама те в един момент излиза, че почват тия търгове проведени по начин, който да не можеш да обвързваш. Не. Аз мисля, че тук министъра на отбраната, вицепремиера Каракачанов, много пъти е казвал, че ние държиме каквато ще е машината, дали ще е сухопътна, дали ще е самолет, елементи от тази машина, тъй като не знам дали може да направим цялата. Въпреки, че в Самоков направих. Самел направи бойна машина. Преди няколко дена обявиха. Тоест можем да се прави в България. И това е важно. Защото хубаво, ще купим едни машини, ако утре се развали, къде ще я пращам? Е, както с сегашните мигове, търсим какво да правим да ги оправим. Миговете са отдавна. Тях сега, тогава е бил друг реда с миговете. Може би има други такива примери. В крайна сметка това ще бъде решение. Първо, мисля, че като бъдат пуснати процедурите, трябва да се избере. Това е нещо напред. Аз и гледам дроновете и безпилотните самолети. Казвам си го директно, защото има много потенциал в тях. Има интерес към нашите карго летища, които не се ползват от години за карго превози, включително от Китай. Защото тук е Европа. Ние през България може да се осигури 500-милионния пазар. Европейските фондове, до къде са нещата? Мога да говоря за оперативната програма иновации и конкурентоспособност. От началото на програмата са раздадени над 700 милиона лева. Сключени са 2 милиарда и половина. Сключени са... Ние сме на средата вече на програмния период. Сме на една четвърто пари. 700 милиона ефективно са дадени. Те са дадени вече безвъзмездно. А колко са договорени? Имаме сключени около 1850 договора и по тях са договорени 1,3 милиарда. По половината. Точно така. За тази година... Тоест нещата добре върват на средата на периода, програма, на средата на парите. Иновация и конкурентоспособност върви най-добре от всички оперативни програми в България и няма в момента по никакъв начин затрашаване за някакви корекции. За тази година предвиждаме да пуснем 460 милиона
лева до края на годината, да бъдат стартирани нови процедури. За 75% сме изпълнили от програмата. За какво ще бъдат предприемачи, иновации, това са. И стартъпи, извинявам се. Ваучери за борсата, за листване. Следващия програмен период, говорихте ли във вашата сфера какво би се променило, доколкото по време на българското европредседателство беше сега анонсиран бюджет? Лично това, което мога да кажа, е, че рамката е добра. Рамката е добра, аз лично мисля за България, че има положителни неща, но те първо ще започнат преговорите. Какво ще излезе накрая, тогава може да го коментираме. Към момента рамката е изключително. Какъв е спора точно във вашата сфера в момента? Ние няма между спор. Между европейските държави, за парите, за икономика. Не, няма спор. По тази тема няма спор. Вероятно, някои може да получат по-малко проблемни сектори. Няма тоест спор за размери, а не за технология на даване. Не. Защото, нали, една от идеите беше вече да спрат да се дават така парите под формата на дарения, а те да станат давани под формата на възвръщаеми заеми при по-изгодни условия. Ами също условия. Това фонд менеджер го правим. Реално ние инвестираме, но успешно, когато една компания, точно така, тези пари се връщат. Тази форма също не е лоша. Въпросът е да се стимулира. България е окей с такава форма. Да се смени директното даване на пари на бизнеса с проектно даване с възвръщаеми средства, които после да се генерират в нови проекти. То 100% възвръщаемост няма. Нали? Все пак се избират проекти, работи са, някои са печеливши, други няма как да станат. Особено при иновациите, разберете, това е, няма как да гарантираш, че една иновация със сигурност ще направи бум. Голяма част от иновациите, знаете, реално не постигат своя ефект. Но има такава програма, защото пък това е бъдещето. Иновациите, има пък иновации, които от един лев реално могат да станат компании за милиарди. Вота на недоверие за сигурността, който опозицията внесе през тази седмица и ще се гледа през следващата седмица. Виждате ли основания? Вижте. Нещо, от което да си вземете урок, вие в управляващите. Ами, първо трябва да чуваме... Те изброяваха мене... много казуси, един след друг. Масовия, който впрочем от Обединени патриоти също идваше, всяко населено място да има полицай. Ще започна с клишето. Всяка опозиция има право на вот. За мен едно нещо е изключително важно. Не трябва да има популизъм. Трябва да коментираме по политики. Ако го направиме, аз съм сигурен, че след този вот ще има по-добри политики. Но трябва да говорим за политики. Наистина, защото утре някой друг ще е опозиция, пак ще се направи това. Нека да говорим за политики, да седнем, да обсъждаме нещата. Тогава ще има резултат. Това е. Министърът на икономиката Емил Караниколов в седмицата на Дарик Радио. Българско национално Дарик Радио.